Това е първият ми клип. Сега ще покажа малко информация за канала. И ще играя през това време на PewDiePie Tour Simulator. Така. Само да изчакаме да зареди. Тук ще качвам геймплей. И да, всъщност така. Да, знаете, в играта съм доста развит. Може месец-два. Сега 80%. Така. Слушам. Клиповете мисля да не са много дълги от сорта. Окей. Подарък някакъв ми дава, защото вече имам много абонати. Добре. Както е... да. Какво беше? Да. С гитарите. 15 лева съм. И съм доста развит. Клиповете мисля да ги правя сорта на 9-10 минути. Тук живея аз. Това ми е неговото пълно спави и тия гитари тук, що дойдоха. Тук имам някакъв динозавър, някаква жаба и някакъв плужик, някакъв барабан, тук PlayStation, вило, штангата. Който не знае какво справя в играта ми, качваш видеота и получаваш абонат. Само че такива видеота не се качват не се качват в YouTube, наистина ми просто така. И тук има статистика, в момента аз съм на 25-то място с 104 000 абоната. Минал съм Клос, Ник, сега са с 206 000. Още имам доста. После ще правя по 1 милион и да. Тук имам. Само че не знам защо не ми показва, ама както и да е. Казвам, че нямам интернет, ама нищо. Така, това е магазина има тук. Стигна съм до нещата за 15 лева. Ако се чуете, оставям две парички зелени. Това са имах доста, ама си разширявах стаята. Няма иначе къде да побирам нещата. Тук има не статистика ми Knowledge 3 по технология. Да, е тук, това е на StreamSubs, съм го помнил и тук ви дава мозъци, като качвате левел или да направите нещо. И StreamSubs сега ще мога, нали, хора ще могат да се абонират, за да ми гледат стримовете. Така, но чакай така. More subs, да. И тук още взето не съм попълнил всичко. Всъщност всичко съм го попълнил в началото, дето е, ама тук сега само това съм попълнил. Спонсори не съм го попълвал. Ще го попълвам после. Тук Unlock Publish 3 ми трябва 75 мозъка, за да пускам по 3 видеота. Тук спешъл нещо и да. Това е сега. Видеотата доста бавно стават сега, ама в началото са бързо стават.
Така. Има един орел, който прелита, само че... Айде. Нещо става, нещо. Готово. Така. Да, този клип, не знам вече колко време става. Може би 5 минути някъде. Но ще продължа още малко. Ще тръгна, ми ще си купя нещо, защото имам 4 милиона гледания. Това е много голямо, това също е много голямо, това не е голямо, ама не ми се слага. Какво? Ако сменим това с това, ще да видим. Айде. В инвентаря да слагаме. И... къде? Така, ето. Някакво известие. Имам вестите, ще видя. Той няма да качвам само на тази игра на PewDiePie. От нещо отидох. Ми ще качвам и на Clash Royale, на Clash of Clans и на други игри. Това е пъгъл. Да ви намаля. Времето което идва. Всякът натисна, ще дам сега да ви покажа. Да убира тия балони и като пада. И сега, ако падне в някоя от тези две купички се отроява или удвоява. След сега ми намърза и с няколко минути. Времето, в което ще дойде. И тук ще покажа какво имам. Тук имам някой умрял тук. Аз така съм си го направил. Тук ми е гринскрин е билото, тук имам един графит, камера, PlayStation, както вече казах. Орел! Хвана го. Ама не става, бе. Айде. Малко ще снимам. Тук са китарите. Тук имам някакъв рафт с цветя, тук има някаква китара. Тук камера, само че не снима мен, ми снима и тук тази виртуална стена я снима. Имам някакви тапети на гъска, на Генарио, така да се каже. Така наречения наш CS на някаква планета, тук барабани, тъпън, това не го знам какво е. Това е. И когато събирате гледания, може ги харчите, за да си купувате неща от магазина. Ето примерно това е 1 милион и 2 гледания, ама сега ще ви покажа. Чакайте си. Не бе. Ще най-малкото е 20. Аз мога си да пълна стая. Само си така. Тук има някакъв... Това е конзола всъщност за PlayStation. Ще си я взема. Тук ще седи. Така. Това ще дойде с 11 минути. И надявам се тук да я харесал. И до скоро.
Чао.